Bitches talking on dumb bitches, rolling up dumb pushes. Bitch, I'm the fat figure, homie. Can you fuck with us? I'm getting ready. Be popping with me, be naked. I'm drinking the water, I'm relaxing. I am the guy.
еще играешь? Игра Аналия. Хоть и доедешь. Еще не солдат. А? Какво? Вставай! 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 Айде, Ники, аз сядам да цъкам. Еба, смелите. Я да ви да спи оръжа цъкаш, мой случай. Кой купи? Е, там ча горе. Трябва да извика. Thank you.
Koşu buyur. El devam. Ne ama mi bir arkadaşım çabuk. Aa umur ya.
не благодарники. Но ура. Значит, наш колонист пробва да ме направи аккаунт. И той вика, че това, че Наско не иска да му прави аккаунт или забрави грешка. Ники, искаш ли да играем вече до утро? Защото това много ми мръзва вече. Да. Помагай, мантика, имаш. По математика имам 6. Венцица играе. Мама, никто ма кани на рождение на тези. Амен, не. Ники, не искай. Ще поне се отворя TikTok. Гледам на лападайчета как се бият. Кът котки. Ники, чак съм... Чакай само да гледам тук една битка. Ей, сега чакай. Що? Щото, пъти е Даниил, подвини мен, че съм казал на оня Николай, където от Б-класа е такова. Съм му казал, че той... Ооо, той Николай от Б-клас го приби. Мамо, че знаеш какво? Боби, че съм му казал, че той убил дядото. А няма то такова нещо, аз да съм казал, че убил дядото ми. Мамо, да. Един път той ни скочи на бой и ние му разкървихме устата. На този Николай от Б-клас. Скочи ни на бой и ние бам, тукачите. Ники? Нали го знаеш, той Николай от Б-клас? Как са отличен. Един път ми скочи на бой и ние му налепихме токачите и му текна от носа кръв или от устата. Да, разрива се от... Очи ти се изми, след това
след това да идваш пак към нас да се бие. Ами, ние му разкървихме устата, дойде да се измие и после пак дойде да се бие с нас.